Здравейте! Казвам се Станислав Андреев и съм част от енергийна общност Габрово. Две са основните причини, поради които се присъединих към инициативата. Първата е, че като член на екипа на N-Effect участвах усилено в разработването на модела и концепцията за тази общност, още на ниво идея. И да не се присъединя означаваше, че не вярвам в собствената си работа и в това, което върши и успеха на инициативата. Втората причина е, че вярвам, че фотоволтаичните централи трябва да се изграждат там, където се потребява енергията, а не както е масово в България, по потенциални полета, ливади, обработваеми и необработваеми земеделски земи. Надявам се с този модел да създадем една добра основа за мултиплициране на идеята и съответно да започнем по-масово в България да произвеждаме енергията там, където ни е нужно.